Всяко пътуване в пространството или във времето има своето начало. За летище София то започва на 16 септември 1937 година, когато българският цар Борис III подписва указа, с който отрежда земите в източната част на града за развитие на голямо летище. Неговата първа приемна сграда е издигната през 1939 година и се е намирала в северния район на днешното столично летище. Първоначално самолетите кацат и излитат от грунтова тревна писта, докато през 1948 година е построена и пусната в експлоатация модерна бетонна писта. Нейната дължина е 1050 метра, напълно достатъчна за тогавашните летателни апарати. Междувременно е завършена новата приемна сграда в южния район на летището, само на 10 км от центъра на града. В края на 50-те години в гражданската авиация навлизат реактивните самолети. Техните мощни двигатели налагат удължаване на пистата за излитане и кацане на летище София. Извършен е основен ремонт и дължината е увеличена до 2720 метра. През следващите години пистата е неколкократно модернизирана, инсталирани са съвременни аеронавигационни системи. С новите реактивни машини авиокомпаниите могат да летят по-бързо и по-далеч, като превозват повече пасажери на борда. Световната карта се изпълва с нови и нови въздушни маршрути, а цените на авиобилетите стават все по-достъпни. Пътническият терминал на летище София утеснява за динамично нарастващия трафик. Удобството на пътуващите е осигурено, като към основната сграда са изградени два сателита. За многобройните ежедневни полети по вътрешни линии, с които летят почти половината от преминаващите през столичното летище пътници, по това време се изгражда отделна зала. Няколко години по-късно отваря врати и нов терминал за пристигащите от задгранични дестинации, оборудван с съвременни съоръжения за получаване на багажа за по-кратко време и при по-висок стандарт на обслужване. През втората половина на 80-те години българската гражданска авиация достига своята върхова точка. Над 2 милиона пътници посреща и изпраща летище София годишно. Сред тях има и много такива, които пристигат от Близкия изток и Африка и продължават пътуването си по европейските дестинации. Терминалът е отново реконструиран и обновен, а терасата за изпращачи и посрещачи е превърната в обособена зона за трансферните пътници. И днес интериорът на терминал 1, зала за минаване, привлича вниманието на посетителя с архитектурни елементи, каквито вече не могат да бъдат видяни на модерните летища. Красиви мраморни облицовки, полилей от ковано желязо, стенни пана, изобразяващи картите на България и следвоенна Европа. В началото на 90-те години в България започват икономически и политически трансформации. Правителството на страната взима решение за закриване на държавното стопанско обединение Българска гражданска авиация, под чието ръководство до този момент са авиокомпания Балкан, предприятието за специализирани авиационни услуги Хемус Ер, летищните комплекси София, Варна и Бургас, ръководство на въздушното движение и авиационният учебен център. Основано е самостоятелно търговско дружество Летище София, чието млад ръководен екип поема сърцето към нови хоризонти. Последното десетилетие на 20 век е белязано от големите промени в стопанския и обществения живот на България. Постепенно страната се отваря за нови технологии и нови партньорства, става по-привлекателна за външните инвеститори. Увеличават се пътуванията на българските граждани зад граница. Националният превозвач, авиокомпания Балкан, обновява самолетния си парк с модерни машини западно производство и открива нови целогодишни въздушни линии от летище София.
В навечерието на новия век е одобрен нов генерален план за развитие, чиято главна цел е да подготви летище София за новите пазарни предизвикателства и да осигури необходимия капацитет за бързо развиващия се авиационен сектор с модерен стандарт на летищните услуги и при висока степен на безопасност и сигурност на полетите. За да може летище София да изглежда така, както изглежда в момента, беше вложен труда на десетки, на стотици хора. Последният проект за развитие и реконструкция на летище София беше стартиран през 2003, като бяха подписани два договора за строителство на нова писта и на нова терминална сграда. Строителството продължи около 4 години и беше построена нова писта с дължина 3600 метра и ширина 60 метра и нова терминална сграда. Летище София въвежда в експлоатация новата писта за излитане и кацане в 0 часа на 31 август 2006 година. Използваната до тогава писта е удължена и превърната в магистрална пътека за ролиране, по която кацащите самолети по-бързо достигат до перонните стоянки пред терминала. Инсталирано е аеронавигационно оборудване, осигуряващо възможност за кацане в условия на ниска видимост, категория 3А по стандарта на Международната авиационна организация ИКАО. Новата пистова система позволява 20 излитания и кацания на час, капацитет, който бързо започва да се запълва през следващите години. Още през 2008 година броят на самолетите, преминали през летище София, е двойно по-голям от този през 2002. С тях пристигат и заминават все по-нарастващ брой пътници. Докато тече изграждането на новата приемна сграда, действащият терминал едва успява да посрещне нуждите на трафика. Благодарение на извършеното през 2000 година разширение и преустройство на терминал 1, пропускателната му способност е увеличена до 1 милион и 800 хиляди пътници на година. За строителството на терминал 2 на летище София е подписан договор за заем с Европейската инвестиционна банка. Отпуснати са средства от предприсъединителния европейски фонд ИСПА и от националния бюджет. Крайната цена на съоръжението възлиза на 108 милиона евро. Тържественото откриване на дълго мечтания нов пътнически терминал на столичното летище се случва на 27 декември 2006 година, 4 дни преди датата, на която Република България става редовен член на Европейския съюз. В просторните зали, очакващи с нетърпение пътници и посетители, звучи българска песен, записана преди години на златен диск с посланието на земната цивилизация и изпратена в космоса на борда на Voyager 1. Терминал 2 се разпростира върху площ от 56 500 квадратни метра. Това е първият летищен терминал в страната, оборудван с 7 пътнически ръкава. По тях пътниците се качват и слизат от самолета за минути. От 4 изхода на приземното ниво на галерията, перонни автобуси отвеждат пътниците към самолетите, паркирани на отдалечените стоянки. Автомобилният паркинг-гараж е на 4 нива и разполага с 800 места. Покрит пасаж и асансьори го свързват с залите за пътници. Достъпът до различните нива на терминал 2 е улеснен от 12 асансьора и 7 ескалатора.
Дизайнът на новата терминална сграда е предвиден да осигури възможност за преминаване на 2000 пътника в най-натоварения час. При проектирането му специалистите прогнозират летище София да достигне трафик от 2,4 милиона пътници през 2013 година. Тази прогноза е надмината 6 години по-рано. Летище София е първото в историята на българската гражданска авиация, което през 2008 година достига рекордните 3 милиона обслужени пътници. То продължава да се развива дори в годините на икономическа рецесия. През 2012 година най-голямото българско летище ще посрещне и изпрати 3,5 милиона пътници. Ръководството на летище София си е поставило амбициозни планове за развитие на летището, които включват разширение на терминал 2 и съответно изграждането на нов терминал на мястото на терминал 1, който да обработва около 5 милиона и половина пътници на година с две галерии и около 15 нови ръкава. Освен това, следващата година ще бъде разработен нов генерален план на летище София, стартира се процедура за проектиране на нови пътеки за ролиране, перони и нови стоянки за самолетообслужващата техника. По този начин ще се повиши капацитета на летището, а също така ще се подобри обслужването на пътниците. Днес регистрацията на пътници на летище София е улеснена от тези машини, които са позиционирани в салона на летище София за самостоятелна регистрация, така наречените self-check-in киоски, които са отворени 2 часа преди полета. Пътника се чекира, на тях получава бордна карта и ако няма багаж за регистриране, може да се отправи директно към security и граничен контрол. Също така може да бъде чекиран по интернет още от къщи или от дома си. Когато дойде на летище София, ако има багаж за регистрация, този багаж може да се предаде на съответните гишета, които са обозначени за чекиране на пътници по интернет. В миналото пътника се регистрираше на гишетата на чекин, което отнемаше доста време. Опашки се получаваха, времето за регистрация се удължаваше, чакаше се повече. Докато днес всичко това е направено за улеснение на пътника и за спестяване на време. Моля пътниците на Балкан, заминаващи по 307 рейс за Москва, да се явят на гише номер 2 за оформяне на билетите и багажите. Прошу пасажира в Балкана, вылетающих по маршруту София-Москва, подойти к стойке номер 2 для оформления билетов и багажа. Check-in to Moscow, desk number 2, please. Check-in to Moscow, desk number 2, please. Операционно в Moscow, гише номер 8. Модерната багажна система на терминал 2 с автоматично сортиране на куфарите по направления, включваща 4-степенна проверка за сигурност, спомага за своевременното и правилно отправяне на пътническия багаж от летище София. Обликът на летище София не спира да се обновява. През 2012 година ще заработи нова кула за ръководство на въздушното движение. Съоръжението с височина 50 метра се отличава с висока функционалност и модерен архитектурен дизайн. За търговски зони на терминал 2 на летище София е отредена площ от 4000 квадратни метра. Те предлагат последна възможност да бъде закупен малък спомен от посещението в България, хубава книга за изпът или нужния пътнически аксесуар. За всички пътуващи, заминаващи или пристигащи на летище София, магазините за безмитна и travel ритейл търговия с марката SA предлагат богат асортимент от престижна козметика, парфюмерия, шоколадови и захарни изделия на много привлекателни цени.
Бутилка вино или бренди от изисканата селекция на магазините SA Spirit в България е сувенир, който ще зарадва и приятел, и делови партньор. Просторните зали на Терминал 2 предлагат достатъчно места за изчакване преди полета, но който желае, може да предпочете уюта на специалните салони, носещи имената на древните български столици Плиска и Преслав. В тях всеки гост е приветстван с традиционно българско гостоприемство и деликатно внимание. Многогодишен опит има летище София в обслужването на пътници, багажи, самолети, товари и поща. Днес пълното обслужване в рамките на договореното минимално време от кацането до последващото излитане е гарантирано за 98 от всеки 100 посрещнати самолета. В продължение на десетилетия летищният персонал посреща предизвикателствата на динамично развиващата се авиация. Нови типове самолети, нови технологии, все по-високи изисквания за безопасност, за бързина и качество на наземното обслужване. Опитът и вещината, наред с младостта и амбицията на екипа, превръщат летищният оператор по наземно обслужване в предпочитан партньор за над 40 авиопревозвачи, пътнически, товарни, бизнес авиация. – 365 дни в годината, 24 часа в денонощие, с обновена техника и добре обучен персонал, летище София е винаги в готовност. Какъв приятен ден за полети. Имаше години, когато летището се затваряше продължително за по няколко дни, като рекорда е 9 дни. През тези 9 дни многократно пътниците ги разкарахме с автобусите от летището до хотелите и обратно. Мъчехме се по всякакъв начин да ги транспортираме до близки летища в съседни държави, като Солун, като Скопие, за да може по някакъв начин да превозим пътниците. Летището беше малко и всеки може да си направи сметка за 9 дни събрани пътниците какво представляваше тогава. По същия начин години наред беше проблемно и снегопочистването на летището с стара техника, пак поради същи причини, имахме с дни анулирани полети, докато сега вече е съвсем друго. И най-дългият период на затваряне не е повече от час и половина, и то при обилни снеговалежи. В това отношение доста се направи за закупуването на нова техника, за обучението на персонала и ефектът е видим.
за всички служители и пътници на летище София. Ежедневната експлоатация на летище София е обвързана с ежедневна грижа за околната среда. При ниски температури през зимата, непосредствено преди излитане, самолетите се обработват с химическа течност против обледеняване. Това се извършва на две специализирани площадки, оборудвани с подземни резервоари, предпазващи от замърсяване почвите и водите. Новата писта за излитане и кацане е изнесена на изток, по мостово съоръжение над река Искър, по-далеч от гъсто населените жилищни райони, съседство с летище София. Това, наред с съвременните самолети, които днес кацат и излитат от столичното летище, значително намалява шума над града. През 2009 година е завършена конструкцията на уникално за Балканите съоръжение – шумозащитен екран на площадката за изпитване на самолетни двигатели. Инвестицията от близо 3 милиона евро е далновидна стъпка в управлението. Само за няколко години авторитетната немска компания Lufthansa Technik разгръща на летище София една от своите най-големи европейски бази за ремонт и поддръжка на самолети. При увеличаващия се брой проби на самолетни двигатели, екранното съоръжение осигурява солиден заглушителен ефект. Новият терминал 2 на летище София е интегриран удачно към прилежащите природни терени. Старата каменна кариера в съседство е облагородена с разнообразна растителност и различни архитектурни форми, които я превръщат в уникален летищен парк. Разположен върху площ от 365 декара с изградена алейна мрежа, амфитеатър и езеро, паркът постепенно се превръща в привлекателна зона и отдих за развлечения в новата сцена на открито за двумилионната българска столица. Разположена на кръстопът между континенти и цивилизации, в своята дългогодишна история София винаги е била свързана с останалия свят. Началото на 20 век дава силен тласък на развитието на технологиите, сред които е гражданската авиация. България е сред първите 30 страни, подписали Варшавската конвенция от 1929 година, с което се поставят основите на търговските въздушни превози. През лятото на 1947 година тържествено е прерязана лентата на първата редовна въздушна линия от летище София до Бургас. Притежателката на билет номер 1 е готова да заеме мястото си. Настъпва тържественият момент. С думите "Нека това начало да даде богати плодове за нашата родина", министър-председателят откри първата въздушна линия София-Бургас. В следващите 40 години въздушни съобщения до столицата се откриват от редица вътрешни летища. Началото на международните пътнически линии е поставено през 1948 година, като първият маршрут е София, Белград, Будапеща, Прага. На летище София започват да кацат чуждестранни авиакомпании от Европа, Африка и Близкият изток. Самолетите на националния превозвач
Българска гражданска авиация Балкан летят от София до 4 континента. Откриват се нови линии. Първата година от новото хилядолетие е най-тежка за българската гражданска авиация и за летище София. След неуспешна приватизационна сделка, държавният превозвач Балкан е обявен в фалит и преустановява полети завинаги. Година по-късно българското правителство създава нова авиокомпания – България Air. През следващото десетилетие тя успява да възвърне доверието на пътуващите към националния български превозвач и се превръща в лидер на местния пазар. Днес летище София остава привлекателно за редица световни авиокомпании. Lufthansa, Air France, British Airways, Aeroflot и много други осигуряват ежедневни връзки до различни точки на планетата. Пътуването по въздух става все по-достъпно с нискотарифните превозвачи, които бурно разширяват своята ниша в условията на единен вътрешноевропейски пазар. В края на 2005 година летище София посреща първата такава компания – унгарската Wizz Air. 7 години по-късно, с нейните полети до различни градове на континента летят 1/5 от всички преминаващи през столичното летище пътници. През следващите години летище София очаква да приветства нови превозвачи, които ще свържат България с близки и далечни страни. Пътуването до държави с бързо развиващи се пазари или до екзотични туристически дестинации ще става все по-лесно и удобно. Летище София е широко отворено към последните технологични нововъведения, които увеличават удобствата на пътниците. Най-новото улеснение на пристигащите пътници, въведено през август 2012 година, са електронните гишета за гранична паспортна проверка. Те са изградени по проект на Европейския фонд „Външни граници“ и са една от стъпките по пътя на България към шенгенското пространство. Всяка година се увеличава броят на пристигащите на летище София туристи. Някои от тях остават в столичния град, който привлича български и чуждестранни посетители с разнообразие от места за настаняване и развлечение, с интересни спортни и културни събития, с старини от многохилядна история. Други се отправят към любими ски или балнеокурорти, или пък към не дотам известни, но бързо печелищи популярност, културно-исторически и природни обекти във вътрешността на страната. В годината на своя 75-ти юбилей, летище София гледа уверено напред с самочувствие, градено с години, подплатено с доверието на партньорите и с признанието на експертите.